Ще прочетем от Евреи 10 глава от 8 до 18 стих и темата ще бъде благословенията от това, че нашето спасение е 100% Божия заслуга. Живеем във време, където постоянно трябва да се доказваме, постоянно трябва да се доказваме, обаче единствено във връзката с Бог там няма какво да се доказваш. Ти си спасен, за да вършиш добри дела, а не вършиш добри дела, за да бъдеш спасен. Просто при Бог системата е обърната наопаки. В никоя религия го няма това нещо, освен християнството, и в никоя философия, идеология или такива неща няма такова нещо. Нека да прочетеме текста, Евреи 10 глава от 8 стих нататъка. Като каза първо, жертви и приноси и всеизгаряния и приноси за грях не си поискал, нито са ти угодни, които впрочем се принасят според закона, после каза, ето дойдох да изпълня волята ти. Това означава, той отмахна първото, за да постанови второто. С тази воля ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги и всеки свещеник, като стои и служи всеки ден, принася много пъти същите жертви, които никога не могат да отмахнат грехове. Но той, като принесе една жертва за греховете, седна завинаги отдясно на Бога и от тогава насам чака, докато се положат враговете му за негово подножие. Защото с един принос той усъвършенства завинаги онези, които се освещават. А и Святия Дух ни свидетелства за това, защото след това е казал, ето завета, който ще направя с тях. След онези дни, казва Господ, ще положа законите си в сърцата им и ще ги напиша в умовете им. И прибавя, и греховете им, и беззаконията им няма да помня вече. А където има прощение за тези неща, там вече няма принос за грях. Може да седнете, мили брати и сестри. Това е един страхотен текст, който ни дава една увереност. Но преди да продължим, искам да напомня предния път за какво говорихме. Ставаше въпрос за спасението. Значи, каква е идеята на послание към евреите? Група хора в първи век след Христа, които са повярвали в Исус, изведнъж започват да бъдат приластявани да се върнат към старозаветната система, където постоянно вършиш литургии, постоянно вършиш правила, традиции, обичаи, това се прави, това не се прави, падни, кликни и всички тия работи, принасяне на жертви и всички неща, като идеята на цялата система ти без да искаш, той Бог не е направил така, ама ти без да искаш започваш да се възгордяваш. Ето аз днеска бях на църква и се отчетах пред Бог. Разбирате ли? Хората не са търсили Бог, хората са гледали да се чекират, че са били в църква. И един вид, Боже, виждаш ли? Оня ден слушахме една проповед с младежите и пасторът точно това каза, Господи, аз бях на църква. Не знам дали ти беше на църква, обаче аз бях на църква и това е достатъчно. Ако нещо има проблем с мене, да знаеш, аз съм бил уверен, теб не те знам къде си бил. И горе-долу това е отношението. Ама нека си признаем, и днеска имаме такова отношение. Колко от нас, отговорете си за себе си, идвайки днеска на църква, сте души със съзнанието, че Бог е тук. Или просто сте на черква, черкувах се, чекнах там лището, отбелязах се, че съм бил на църква, да ме види пастира, ако има Бог, да види, че съм го почел. Или наистина ние днеска тук сме души с надеждата, че ще срещнем Божието присъствие в твоето и в моето сърце, ще бъда окуражен, ще бъда изобличен, но от Бог, чрез Неговото Слово, а не просто дошъл съм на черква. И тия хора по това време са били привластени обратно да се върнат, защото нека си признаем, спасен по вяра, добрите дела, които ти правиш, са от благодарност за това, което Бог е направил за тебе, а не толкова да си спечелиш точки пред Бог. Бог е дал сина си за теб. Какво можеш да дадеш ти, че да го впечатлиш? Нищо. И всъщност това, което даваш, то е негово. Ще дадеш повече пари, ми че той ти ги е дал. Ние си мислим, че само десятъка е за Бог, ама всъщност всичките 100% от финансите ни
Библията казва, че са Божи. Той ни е дал силата, Той ни е дал мъдростта, Той ни е дал нещата, за да можем да изкараме тия пари. Какво можем да дадем на Бога? Времето си. Той живота ни е в Неговите ръце. Той преценя за тези неща. И тия хора, малко им е странно да си спасем по благодат и цялото дело на спасение да бъде извършено от Бог, а ти просто да се насладиш и да живееш в Него. Това е все едно да живееш в страна, където е много зле. И глад, и смърт, и просто няма живот от никъде. Растения, всичко умира, отровена земя и всичко. И ти едвам да креташ и изведнъж идва един и ти казва, ей, има кораб, който отива в обещана земя, която е благословена, там тече мляко и мед. И кораба се казва Исус Христос. Качи се на кораба и отиди в обещаната земя. И е глупаво, ако се качим в кораба и ние знаем, че обещаната земя е хубава и там няма нищо лошо, няма отрови, няма нищо, храната е било, каквото съсетите, което ви е идяло в живота, небето е още по-хубаво. И изведнъж по средата на пътя да си кажете, аз искам да се върна обратно. Там знам, че като нямам тая билка, няма да умра. Другото е отровно. И искате да се върнете към такъв живот, когато Бог ви дава живот, където всичко можеш да ядеш, на всичко можеш да се насладиш. И по средата на пътя искаш да скочиш от кораба и да тръгнеш да плуваш обратно към старата земя. Е, книгата на Евреи нещо така. Тя казва, той кораб, в който си сложен, Исус Христос е невероятен. Той няма да има корабокрушение. Защо? Той е вечен спасител. Той е първосвещеник, той е цар, той е пророк, той е най-най-най. И та води към едно прекрасно място в Божието присъствие. И в 10 глава, за да може да обясни на хората, той започва така главата, защото законът, като съдържа, това е стария начин на живот, на себе праведност, като правиш нещо, значи си добре, законът, като съдържа в себе си само сянката на бъдещите добрини, а не самата същност на нещата, то свещениците, които непрестанно принасят всяка година същите жертви, никога не могат с тях да направят съвършени в чистота онези, които пристъпват към жертвата. Смисъла какъв е? Тая система е била до време да ти покаже, че си грешен. И когато осъзнаеш колко е тежка тая система, да си кажеш, Господи, не мога да я спазвам. Всички тия правила, всички тия закони не мога да ги спазвам. И това е във всяка една държава. Ако искаш да си гражданин на Република България или да живееш тук, ти спазваш законите. Не можеш да избереш кои закони да си спазваш, нали така? Трябва всичко да спазваш. Когато отиваш на работа, не можеш да кажеш, шефе, на всичко друго такова, обаче идвам на работа в 10 часа и си тръгвам в 3 часа. Ама иначе всички други закони ще ги спазвам. Не, има си правила, които се спазват. Стария завет е бил такъв. Ако тръгваш по тази система, всичко трябва да изпълняваш. От до. Не може на половината. Или само това, което ти харесва. И тук автора казва, той е била сянка. То не е никога имало за цел да изчисти съвестта ти. Правиш ритуалите, традициите, жертвите и тия неща и другата година пак. Защо? Защото знаеш, че ти си постоянно виновен. Обаче, законът е сянка на същността. Същността, коя е Исус Христос. Единствената жертва. И в първата част на 10 глава, той дава 4 характеристики на Божия син, които доказват, че той е много по-велик от закона. Първата беше, той е божествен, с божествен произход. Тоест, твоят спасител не е ярето, не е козела, не е овена, не е курбана, не е жертвата, не е нищо, а е сам Божият син, Твореца на Вселената. Толкова си скъпоценен и толкова дебела работа е греха, че трябваше Божия син да умре за тебе. Второто нещо, което ни каза текста е, че той е Божи син, но стана като един от нас с човешки произход. И това е много важно. За да може той да стане заместителна жертва вместо мене, него, той да бъде наказан, вместо ти, той да бъде наказан,
Той трябваше да бъде идентичен с нас в естество. Имаше човешка природа и божествена природа. Казваме Бого-човек. 100% божествена природа и 100% човешка природа. Но Исус, божествената природа, не я използва за своя собствена изгода. Това е огромната разлика. Нито един път Исус не използваше божествената си сила за своя изгода. Изцеряваше, благославяше, утешаваше бури и такива работи, но винаги беше за другите хора. Та, за да е достойна жертва, той трябваше да стане като един от нас. Ако не бе станал като един от нас, ако не бе изкушаван като един от нас, той нямаше как да е подходящ спасител. Днеска, когато ти и аз страдаме с нашия грях и с трудностите, през които минаваме, изкушенията, през които минаваме, Исус Христос, ни каза книгата Евреи в по-предните глави, във всичко беше изкушен като нас, само че не съгреши. Което означава, че през каквото изкушение да минаваш, Исус казва, знам. Но аз устоях и ти в мене имаш силата да устоиш. Затова християнина вече не е роб на греха. Какво означава да си роб на греха? Греха ти казва, скочи, ти лягаш и скачаш и падаш. Защо? Защото си роб на греха. Вече ние не сме подвластни. Вече ние имаме съзнание за Бога. И можем да кажем, Господи, много ми харесва, много ми е сладко, обаче заради Тебе, мили Спасителю, няма. И Бог ти дава силата да кажеш това нещо на този поробител греха. Та много е важно, че Исус е дошъл в човешки образ. Божия Син е дошъл. Та Той е божествен происход, човешки происход. Третото нещо, което ни каза текста е, че Той е предсказан. Исус не просто се е пръкнал и така да е дошъл и хората абсолютно да не знаят за какво става въпрос, ами през цялата човешка история, още от самото грехопадение, Господ предсказа, че ще дойде един, който ще смачка главата на Сатана и ще победи. И ако следваме целия Стар Завет, видим, че Господ дава до най-малките детайли, коя ще бъде тая личност. И последното, което ни казва, много важно е, доброволно се отдаде да бъде жертва, да върши Божията воля. Спомняте си, говорихме за това, че всеки път, когато Исус говори за връзката си с Бог, Той казва, да не мислите, че дойдох да върша моята воля. Дойдох да върша волята на онзи, който ме прати. Думите, които ви говоря, не са мои, а са думите на този, който ме прати. Целта на Исус Христос беше да върши Божията воля. Каква беше Божията воля? Да възложи на Него грехът на всички ни, Той да го понесе, да бъде бит, да бъде предаден, да бъде разпънат, да бъде смачкан, т.е. да понесе нашите грехове. И искам сега да ви питам, ако вие в момента си мислите, че чрез ваши дела на праведност може да добавите нещо към това Бог да ви харесва повече, колко повече може да направите от тия неща? Нито сте с божествен происход, човешки сте, ама сте съгрешили. Определено. Да сте предсказани, надали, а да сте жертва, Павел казва, нормално, възможно е човек да даде живота си за приятели. Но за враговете, можеш ли? Можеш ли да дадеш живота си за този, който в момента бие детето ти? Абсурд! Това е скандално! Затова християнството е толкова скандално като идеология, като религия. То не е идеология, то не е религия, то е живот в целия свят. Толкова е трудно за приемане. Не само ти се дава заповед да обърнеш другата буза, да дадеш другата риза и всички тия работи, които са, ами ти се казва, че сам Бог го е направил. И на тебе и на мен е една утеха, че Той, който ме е спасил, който ме поддържа, който живее в мене, се смири, да не е на Неговата,
И накрая стана най-великия. Библията, след малко ще четем и текста. Всички ще му се поклонят. Но ни казва, че и ние, и аз, и ти можем да царуваме с Него. Извън Него не можем. Без Него не можем. Давид казва в един от псалмите, вън от тебе няма добро за мене. И ние сме го изпитали. Аз съм го изпитал. И моменти в живота, когато образно казано съм излязал от Господа. Ума ми е бил в други неща, желанията са ми били в грешни неща, правил съм грешни неща и нямаше добро за мене. Беше сладко за момент, но после болеше глава. И трудности, и какви ли не неща. Предполагам, всеки един от нас тук може да каже така. И наистина е така. Бог е верен на Словото си. Когато ти даде обещание, ти на 1 милиард процента може да си уверен, че това обещание е наистина такова. И какво да правя в този случай? Отдай се на Господа. Предай живота си на Него. Бог е по-посветен да те води в прави пътеки, отколкото ти имаш желание да ходиш в тия пътеки. Когато Бог те спасява, Той ти измива, Той ти изчиства, слага те в правия път и е с тебе по правия път. Когато вашето дете се върне кално от игра или каквото и да е, вие не му сваляте само дрехите, отива в банята и се изкъпва, и се изсушава, и се обгрижва, и го затопляте, и го обличате с нови дрехи, и го нахранвате, и му давате сила, и сте с него, нали така? Не му казвате, отивай там в стаята, ти мръснико, докато не си изтържиш цялата кал и тя. Не, ти изцяло се обгрижва, го обгрижваш. По същия начин Господ се грижи изцяло за нас. Мили приятели, ние имаме невероятно спасение, което е на 100% изработено от Бог и Бог има цялата заслуга за Него. Единственото, което ние трябва да направим е, когато сме изправени пред подаръка на това спасение, е да го приемем. Това никаква заслуга не е. Това е милост Божия, която ни се дава. Нека да обърнем внимание на текста. Сега текста ще ни каже, след като имаме такъв велик спасител и такова велико спасение, какви са, по-човешки ще говорим, изгодите, които ти и аз имаме, ако предадем живота си на Исус Христос, на Той, който е божествен произход, станал е човек, предсказане и живее и една доброволна жертва. Чуйте как започва стих 8. Като каза първо, жертви и приноси и всеизгаряния за приноси за грях не си поискал, нито са ти угодни, които впрочем се принасят според закона. После каза, ето дойдох да изпълня волята ти. Това означава, той отмахва първото, литургиката на Стария Завет, за да постанови второто, живота на благодат с Господа. За да си представим колко уникално нещо е това, това е много, много радикално по това време да се кажат тия думи. И сега, може би не ги разбираме, но искам да дам един пример, който мисля, ще е по-добър. В Новия Завет има една личност, казва се Аполос. Той е бил един от учениците и е бил грък от евреин, извинявайте, от Александрия. Александрия по това време са били най-умните и най-образованите. Атина и Александрия са имали една битка, така да кажа, идеологическа. Той човек е бил много начетен, познавал е Христовия път, обаче не е знаел целостта на Божието Слово. Вижте как е описан в Библията. Това е Деяния 18 глава. А някой си юдей на име Аполос, роден в Александрия, човек учен и силен в писанията, дойде в Ефес. Той беше наставен в Господния път и като беше усърден по дух, говореше и получаваше прилежно за Исус, но познаваше само части. Той започна да говори дързостно в синагогата, но двама християни, Присила и Акила, като го чуха, пребраха го, за да му изложат по-точно Божия път. Разбира се, не ни се казва точно за кои неща, но аз съм се спрял на трите основни неща в старозаветната религия. Представете си, че Аполос проповядва и казва,
Ние имаме място за умилостивение в Святая Святих. Спомняте ли си там двата херовима отгоре? Едно място, където се изливаше кръвта и Господ, като погледне кръвта, беше за, виждаше, прощаваше на хората си. И Апол сигурно казва, и това място е отделено с една дебела завеса 12 см, за да може да покаже, че Бог е свят, ти не си и до Бог не можеш да припариш, защото Бог е праведен и неговата праведност те отделя. И в това време Присила и Акила го побутват отзад и му казват сигурно, Христос е нашата правда и ние чрез Него сме праведни при Бога. Няма вече завеса. Махната е. И Аполос си казва, о! Хора, забравете какво казах. Имаме директен достъп до Бога, до Неговото присъствие. И сигурно продължава и казва, и си имаме първосвещеник, който веднъж в годината влиза в Святая Святих и само той и никой друг, защото никой друг не може да влезе в Божието присъствие. И сигурно Присила и Акила го дърпат за яката и му казват, имаме нов първосвещеник. Исус Христос, Божия Син. Той прави жертва веднъж, завинаги, и чрез тая жертва ние сме одобрени пред Бог и имаме достъп до Божията благодат. Нямаме вече свещеници, имаме Исус. И сигурно Аполос казва, забравете и той, което ви казах. Имаме Исус. Той е все достатъчен за нашия живот. И може би след това казва, а имаме и Святая Святих, най-святото място, там където живее Божието присъствие и там никой не може да отиде. Там е място на ужас, там е място на смърт. Само един човек веднъж в годината може да влезе там. И първо той трябва да принесе жертва за себе си, за да влезе в Божието присъствие. Сигурно Присила и Акила пак го дърпат и му казват, всички, които сме в Исус Христос, имаме достъп до Святая Святих. Аполос, няма завеса, няма свещеник, имаме достъп до Бога. И всъщност, Аполос, цялата система е променена. Той отмахна първото, за да постанови второто. Като четете Библията, ще обърнете внимание, брати и сестри, няма свещеници вече в Новия Завет. Защо? Имаме само един. Ролята на свещеника е да принася жертва. Исус е нашата жертва и Той е единственият първосвещеник и свещеник, който е останал. Библията имаме пастири, имаме учители, имаме пророци, имаме душегрижители и всички тези неща, но длъжност свещеник няма. Защо? Христос е изпълнява тази длъжност. Защо? Той отмахна първото, за да постанови второто. Посланието на първото на закона беше следното. Стой далеч, имаше завеса, имаше Святая Святих и в този Святая Святих влизаше първосвещеника веднъж годината, след като е направил жертвоприношение за греховете си. Буквално му се казваше, стой назад. Кой си ти, че да идваш тук? Назад. Нито си от Ароновото, от Ароновия род, нито си директен наследник на Арон. Стой назад. Във второто, за да постанови второто, ни се казва, елате при мене всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. И ще намерите покой на душите си. Ще имаш заради Христос за първи път в живота си чиста съвест. Не защото нищо не си направил, а защото всичко, което си направил, молейки го за прошка, той го е простил и го е забравил. Ние сме грешници, които сме простени. Никога да не си мислим, че сме голяма работа. Ако не е Божията милост и Божията благодат чрез Исус Христос, който премахна първото, което постоянно ти караше да се чувстваш, че си виновен
и недостатъчен, и постанови второто, в която ти се дава прошка на греховете веднъж завинаги и ти се дава чиста съвест, ние нищо нямаше да можем да направим в живота. Та първото нещо, което носи това велико спасение чрез Христос е свобода. Първото, което ти казва, бе, ти какъв си, да заставаш Божието присъствие, ти си отделен, бягай от тука, го няма. Идва второто, баш истинския първосвещеник, с истинската жертва, носиш истинската прошка на грехове и той премахва първото, за да дава второто, за да може ти и аз да имаме радост в Господа. Обърнете внимание на второто. С тази воля, значи то е Божия воля това нещо да стане. Обърнете внимание какво е. С тази воля, Божията воля е твоето и моето спасение и връзката ни с Него да бъде възстановена чрез Исус Христос. С тази воля ние сме, вижте каква фраза използва, осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж завинаги. И тук ще обърнете внимание с последващите стихове от 10 нататъка на три пъти повтаря, че Христовата жертва е веднъж завинаги. Ще обясним по-нататък какво означава, но обърнете внимание, това е първото нещо, което говори за това. Този стих изглежда много добре. С тая воля ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж завинаги. Някой знае ли какво означава да си осветен? По принцип, в културата, в която живеем, осветения човек е свети Иван Рилски, свети Томас, свети Лука, свети, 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 свети и ние не сме. Обаче Библията и този стих казва, че всички ние, които сме предали живота си на Исус Христос, сме свети. В Библията има, в Новия Завет, 62 пъти се използва думата за светия и винаги се говори за всичките, които са повярвали. Никога за отделни личности или отделни неща. Това е много важно да го осъзнаем. Ти и аз днеска в Божиите очи сме свети. Какво означава свети? Искам да се спра малко върху тая част. Думите свят, осветен и светия, очевидно има общ корен. И общия корен означава отрязвам, отделям за специално нещо. Това е все едно, като дойде Рождество и дойде луканката, и вие си изрязвате едно парче и го запазвате, що знаете, че другите ще ги издат. Това парче е за вас. То е осветено. За свята служба да захрани вашия стомах. Шегувам се, разбира се. Но искам много ясно да обясня какво казва Словото, когато казва, че сме свети. Всеки човек, който се е покаял за греховете си, поискал е прошка от Бог. Повярвал е и е приел Исус Христос за свой Господ и Спасител, е очистен от Бог, отделен от Бог, да служи на Бог за свята служба. И може би някой от нас, като чуят фразата отделен от Бог за свята служба, и той какво значи? Манастири, църкви, служения, пастири, свещеници, папи и такива. Не. Апостол Павел, свети апостол Павел, знаете ли каква му беше работата? Занаята. Той правеше палатки. Възможно ли е да си светия и да не си включен в църковно служение? Да не си в манастир? Да не си в пещера? Разбира се. Петър, свети апостол Петър. Какъв му беше занаята? Спомняте ли си? Рибар. Свети Лука. Евангелист Лука. Какъв му беше занаята? Каква му беше работата? Лекар, доктор, точно така. Та когато Бог казва, че ти си светия, това означава, че ти си спасен и ти си отделен вече да служиш на Бога, където и да си.
на работата, в училището, в университета, в брака, като съпруг или съпруга, ти вече си различен. Ти си Божий. Бог те е отрязал от останалия свят, защото останалия свят не е покаян все още, не е приел Исус Христос за свой Господ и Спасител. Те и да искат, не могат да вършат Божията воля. Библията казва, те са хванати от Сатана да вършат неговата воля, а не Божията. И молитвата, която Павел казва на Тимотей, да се молиш тия хора да бъдат освободени от клопките на Сатана. Бог те е отрязал, Бог те е отделил за свята служба. Вече на работното място ти не си просто Пенчо, ти си Божия човек Пенчо, който му е простено, който е възлюбен, който е възстановен от Бог, в който живее Божия Святи Дух. И Пенчо трябва ли да бъде различен на работното място? Трябва. Първото нещо. Пенчо няма гузна съвест. Пенчо знае, че му е простено. Пенчо знае, че е възлюбен. И когато знаеш, че си възлюбен, ти летиш. Предполагам, сте имали момент в живота, кога сте били влюбени. Дано все още сте във вашите половинки. Ма вие летите. Вие знаете, че винаги сте приети. Вие знаете, че има един, който да ви обича, който да ви обгрижва. С един, с който да споделите абсолютно всичко. И със желание се прибирате у вас. Защо? Защото купнеете за този човек. Връзката ни с Бог е същата. Не случайно Бог казва, църквата е невястата. Исус Христос е младоженеца. Най-близката връзка, която може да има по-човешки, интимната. Това да споделиш абсолютно всяка една част от живота ти. Да си светия не означава да си в манастир, да си в пещера или да си на такива неща. Означава да си човек, който се е посветил да следва Господа където и да си. Когато си на училище, ти не си един от многото ученици, 2000 ученика в училището, ти си ученикът, който Господ е възлюбил. На който му е простено. Който знае истината и можеш да разказваш на другите за тази истина. Което означава, че от тия 8 милиарда, мисля, че толкова е света в момента, ти не си просто един от многото. Ти си този, който си създаден по Божия образ и подобие. Ти си този, който си възлюбил до степен, че за възлюбен до степен, че за тебе е умрял Божия син Исус Христос. И твоята грешна природа е дадена на него, а неговата праведност е дадена на тебе, защото Бог ти е възлюбил, а не защото си направил нещо специално. И затова ти си простен, ти си избран, призован, измит, спасен, изпълнен с Божия дух, за да можеш да живееш различен, отрязан живот. Живот, който е отделен изцяло за Бога. Йоан Кръстител, бяха дошли войници при него, спомнете и си му казват, никво трябва да правим. Той казва, служете както трябва. За Божия слава. Не им каза, напускай. Павел, продължи си работа. Петър, продължи си работата. Ти, където и да си, мили братко и сестро, ако си се покаял за греховете си и си приел Исус Христос за твой Господ и Спасител и купнееш да си угоден на Бога заради любовта, която е показал към тебе, няма нужда да напускаш работата си. Бъди там и бъди Божи човек. Бъди за благословение на целия екип. Защото ти не си сам. Божият Свят и Дух е в тебе. Може да си сам, но не си самотен. Бог никога не те оставя. С тази воля ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж за винаги. Как става нашето освещаване? Чрез една смърт веднъж за винаги. Нека да си признаем, че преди да повярваме, преди да започнем да четем Библията, всички сме си мислили, че горе-долу сме добре. Ако тръгнем да се сравняваме с най-злите хора, които са наши съседи и световни лидери, там Хитлери, които и да са, ние сме цвете за мирисане. Уния не са. И горе-долу сме били добри и някой от нас има тая идея, че Бог
е дошъл в живота ни, защото е видял, че сме добрички, дал Исус да умре за нас, за да бъдем спасени. Обаче Библията казва нещо друго. Знаете ли, кой е първият, според Библията, който се е спасил? Вися на един кръст до Исус. Му каза, като отидеш царството си, призна, че е цар, спомни се за мене. А преди това каза на то, който се подиграваше на Исус, му каза, ти защо се подиграваш? Той е невинен. Ние сме виновните. После каза, Исусе, спомни се за мене, когато отидеш царството си. Исус му каза, обещавам ти днес, или казвам ти днес, ще бъдеш с мене в рая. Той беше много зъл. Толкова зъл, че невярващите го наказваха. Не говорим за Божие наказание и такива работи. И беше наказан с най-унизителната смърт. Разпъване на кръст. Значи е голям разбойник. Не е крадял кокошки. Други работи е правил. Което означава, че чрез смъртта веднъж завинаги на Христос най-големия, образно казано, смутаняк на града и ти и аз сме спасени по един и същ начин. Бог не е лицеприятен. Бог не гледа на лице. Бог гледа на сърце. Покаяно ли е това сърце? Иска ли прошка това сърце? Съжалява ли за това, което Господ му е изявил като грях? Или си каза, о, аз мога и повече и продължава. Тая смърт на Христос е универсална за абсолютно всеки един. И това, мили брати и сестри, е причината ние да благовестваме, да разказваме благата вест на хора, да каним хора в църква, да каним хора да четат Библията, да им говорим за Бог. Защо? Защото жертвата на Исус е достатъчна колкото за мене, толкова и за Него. И тая смърт е универсална за спасение на всички хора. Онзи ден гледах едно предаване в Северна Корея. Знаете, има огромен глад. Там един вид цялата нация работи за партията, за управата, тия, които са на власт. И около 80% от населението имат пердета на очите поради недохранване. Няма витамини и такива неща и просто хората са слепи. И понякога ръководителя на Северна Корея пуска да дойдат лекари от чужбина, очни лекари, които правят такива мобилни клиники за опериране на пердета. И разказват историята за един от тия хора, който отива, махат му пердето, човека почва да се вижда на 100%. И се казва, че след месец идва с още 46 човека, слепи като него, той държи едно въже, те са хванали въжето и вървят след него. 160 км са извървяли. Той отива там и им казва, ей, тия ще въправят. Твоята и моята връзка с Бог е, ти си познал Бог, ти си прогледнал. Ти си осъзнал, че досега си бил роб на греха. Ти си мислил, че ти е хубаво, обаче то те е заробвало. Унищожало е тебе, унищожало е семейството, унищожало абсолютно всичко. Изведнъж, поради Божиите милости, ти си прогледнал и каква е ролята ти? Няма да си един виждаш, който да живееш сред слепи и да ги виждаш как се блъскат, как се удрят, как се самонараняват, самоунищожават, самоунижават и тия работи. Ти си вече Божи човек. Ти имаш милост. Хващаш въженцето и тръгваш с тях и ги водиш при този, който може да ги спаси. Та до тук сме свободни в Христос. Ние имаме пълна свобода, пълна привилегия в нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ние не сме подвластни на традиции, не сме подвластни на старозаветни обичаи, не сме подвластни на начин на живот, който да ме кара аз да се гордея, че съм направил нещо за Бог. Господи, аз бях на църква, не знам дали ти беше, обаче аз бях. Ето аз си направих това, което трябваше да направя. Такъв начин на живот не е познат на Бог.
Бог казва, вие само с устните ме хвалите, ама сърцата ви са надалече. Аз такива хора не приемам. В Христос ние имаме свободата да го приемем от сърце. И второто нещо, ние сме осветени веднъж завинаги. Ще спрем до тук, мили братя и сестри. И ви каня следващата неделя да дойдете. Следващите две неща са още по-прекрасни. Божията любов, Божията грижа в Исус Христос. Когато ние осъзнаем, че в Христос сме свободни и в Христос сме осветени, отделени за свята служба, какво можем да добавим към това спасение? Когато знаем, че за да бъде то, трябваше Бог да стане човек, да се смири доброволно, за да умре. Какво аз мога да добавя към това нещо? Нищо. Но мога с благодарно сърце, изпълнено с живот, изпълнено с сила, аз да бъда в Неговото присъствие. И да имам радост, и да имам надежда, и да го следвам, не само, че съм познал Бога, а защото имам една фраза нова, преживяване с Бога. Аз знам, че ми е простено. Съвестта ми е очистена. Аз знам, че Бог е с мене. Имам радост. Аз знам, че Бог ми е простил. Имам мир. Аз знам, че Бог ще дойде и с Него няма да се посрамя. Имам надежда. И това са неща, които никой не може да ви обясни. Нито проповедник, нито нищо. Това са неща, които трябва да се преживеят. И те са преживуеми, защото Бог е жив. Той не е дървения кръст, иконата или тия работи. Той е жива личност, която иска да дойде в твоето сърце, да се настани там и да царува в живота ти мир, радост, надежда, утеха и спокойствие. Та тази сутрин призива е, ако ти не познаваш този Бог като твой Господ и Спасител, къде е проблема? Защо не го опознаваш? Приеми го. Ако пък ти си от тези, които са прогледнали, повярвали, защо мълчиш и виждаш хората около тебе да се самонараняват в слепотата, в която живеят роби изцяло на греха? Господ ни е призвал към свобода, мили брати и сестри. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти за тая свята жертва на нашия Господ и Спасител Исус Христос, която убива абсолютно всяка гордост и всяка себеправедност. И така, Господи, цялата слава е за Тебе. И ние се наслаждаваме на тая благодат, която имаме в Тебе. Ако, Господи, някой от нас е с разбиране, че аз трябва да се докажа пред Бог, моля те, говори днеска на неговото сърце, че това е абсолютно невъзможно. Единственият начин да се докажем пред Тебе, ако сме абсолютно безгрешни и няма такъв. Ние имаме нужда от милост и благодат. И Господи, те моля, вместо това да се доказваме, нека да имаме, осъзнавайки Твоето дело на спасение, благодарни сърца, изпълнени с милост, които да вършат добро, защото сме свободни да вършим добро, а не за да се доказваме. Благодарим Ти, Господи, за всичко. Бъди със всеки един от нас. Да бъде слава на чудното Ти име. Амин.